Здравейте! Аз съм Марина. Аз съм Ива и добре дошли обратно в нашия канал, където какво правим, Маринке? Ами всякакви неща готвим, разопаковаме играчки, тестваме някакви неща. Сега имам едни бомбони, които знам, че са станали много голяма сензация при всички млади хора, нали така? Което какво е по-специално за тези бомбони? Какво можеш да ми обясниш? Някои от бомбоните се белят, а други имат като кремче или течност вътре в себе си. И това им е по-специално. И са тези така сега нашумели бомбони на Амос. И ние имаме едни, които се белят. Едни, които имат вътре ананас. Тези са с апраскова. Пукат се в устата. Това са блокчета, с които можеш да строиш различни фигурки, както са показани. А това имаме последно, но не на последно място, такива с грозде. Искам да те питам на тебе, кой по принцип ти е любимия вкус изцяло? Защото тук сега ни липсват няколко. Аз съм пробвала ето този тук съм пробвала. Пробвала съм един от тези двата, от тези двата, но аз винаги ги пръкам, така че не знам. От двете съм пробвала, но мисля, че това съм пробвала. Това? И съм пробвала ягодите. Това е един. Добре, а на мен въпросът ми е по принцип, нали, като стана въпрос за сладки неща. Кой е любимият ти вкус? Примерно манго, грозде, ябълка. Аз обичам манго, обичам ягода, праскова и ананас. Добре, значи сега как ще започнем? Аз ти предлагам да затваряш очите. Добре. И да теглиш. Имаш ли сега в момента предпочитание, кое да е първото? Искам да пробвам абсолютно всички. И затова не знам кое искам да бъде първото. Се вълнуваш най-много да пробваш? Най-много се вълнуваме с това, защото има няколко различни вкуса, които ги пише ето тук, които са лимон, ягод, боровинка и ябълка. Да, определено са интересни. А според тебе ще можем ли да построиме нещо? Ще пробваме. Защото виж, че Искам ето това да го поздравя, защото не ми да се бъде. Така да построиме. Айде ще пробваме. Според мен ще е много яко, ако успее. Затваряй очи и да видиме. И давай сега великото разбъркване и пробване. Тези си избираш. Айде, на 3 отваряш. 1, 2, 3. Ананас. Ананас. Вълнуваш ли се да пробваш ананаса? Да, аз обичам ананас, но преди бях алергична към ананас и затова... вече не си? Да. Супер. Това е страхотно. Творим. Давай. Искам първо да ги помиришиш, да ми кажеш дали наистина миришиш на ананас. Мале, трябва да ти призная, това мирише много вкусно. Така ли? Аз си помисля, че мирише някаква гума. Да казвам, че мирише страшно вкусно. Я да помириша ти. Мирише мега вкусно. Мирише на истински ананас почти, нали? Да. Я, давай. 1, 2, 3. Това е много вкусно. Верно ли? Да. Не дей, че имаме още много, да не ти стане лошо. Може ли аз да го пробвам? Да. Мале, честно дума, това има вкус на истински ананас. Точно, аз ти казвам. Имам чувството, че е истински ананас. Каква оценка бихме му дали? 8000 милиона 1087 от 10. Значи може да си представите колко е вкусно, щом влизаме в тази категория на арена. Ще започнем да ги подреждаме. Аз смятам, че всички ще ни харесат. Пак ли ти ще избираш или аз да излизам? Искаш ли ти този път? Благодаря ти много. Добре, аз трябва да призная, че много бих искала ето това да ми се падне. Да, с прасковата. Това. Добре. 1, 2, 3. Ти изтегли белещото. Белещата се праскова. Толкова близко бях, аз исках за тази праскова. Изтеглих белещата се праскова. Да отварям? Да. 1, 2, 3. Така, то пак има зиплокче. Тук. На всички има. Да. Само искам да видите изражението. Мале. Мирише много вкусно, нали? Мирише много странно. Но мирише като праскова с нектарина, някаква... Да, права си, има нещо много близко. И сега това са бели. Искаш ли заедно да пробваме как са бели? Аз съм пробвала една като капина, която се бели и вече знам как се беля. Как? Значи ето, хващаш от тук и
трябва да го разкъсаш. И ето то се разкъса. Назад го дръпни. И след това трябва да махнеш абсолютно цялата обвивка, което става лесно, сравнително. И ето. О, вау! А тя и самата обвивка се яде. А има ли разлика, ако ги ядеш отделно или ги ядеш заедно? Не знам. Айде сега ще пробваме така. Първо ще изям обвивката. Доста вкусно бе казано. Той да пробвам двете едновременно. Ела, тук пред камерата ти сега отбързаме да пробваш. Мисля, че заедно ще е по-вкусно. Да ти кажа, мен повече харесаха по-отделно, защото така малко се смесват, защото вкусовете са малко различни и материите малко се смесват и най-повече ми харесва отделно. И затова то нарочно е направено да се пели, защото хората са видяли, че не е толкова вкусно заедно колкото отделно. Ананаса ми харесва повече. И на мен. Така че за момента на първо място е ананаса. Да. А на второ е това, защото няма на което друго място. Изглежда много яко и вкуса е малко по-добър от това. Но да. Айде сега заедно да си изберем третото пакетче. Искаш ли? Пакетче, аз искам да е това, за да разнообразим от пич. А защо да не са блокчетата? Да ги оставим за накрая. Искаш за накрая? Да. Значи трябва да останете до края на видеото, да ни пишете в коментарите дали вие сте пробвали тези блокчета. Да ни напишете в коментарите кои бомбони ни липсват. И кои са ви любими на вас? Значи гроздето ли действаме? Ами гроздето? Айде, добре, останаха тези двете. Първо да го помиришем. Добре, обаче тъй като гроздето няма, в смисъл няма мирис и те са направили някакъв мирис, който да изглежда като гроздето много добре. Аз трябва да призная, че на мен един от любимите ми вкусове за бомбони е грозд. Да. Честно ти казвам, грозде и череша. Мен ананас и грозде просто обожаваш. И лимон. И лимон, много. Браво! Аз на лимона не съм много голям фен. Айде заедно да пробваме. Айде. Защо това се вижда толкова реалистично? В смисъл, когато има някаква светлина, която идва и тук лъщят, не знам дали се вижда. Много е красиво. Айде на здраве. Аз стигна до... Първоначално вкуса му е много лек. Обаче после като стигнеш до кремчето и става много добър. Пак да ти кажа, не може да бие ананаса. Не знам защото... Ананаса беше най-вкусен. Ананаса е най-вкусен за сега от тези, които съм първа. Аз дори съм малко разочарована, може би, от този вкус. Много обичам грозда и някакси много лесно се разочаровам, ако нещо не е перфектно като вкус грозде. Само искам да покажа. Вижте, тук ананас изглежда по-гадно, отколкото всъщност е, а тук гроздата изглежда по-яко, отколкото всъщност е. Аз сега се чудя кое да сложим. Аз май на трето място ще сложим гроздето. Ами това се белеше. И дори беше по-вкусно, имаше по-силен вкус. Да, аз малко съм разочарована от гроздето, но пак е доста добро като бомбон. Добре, сега да. Трудно е да го направиш. И най-накрая стигаме до пакетчето, което аз толкова много искам да правя цигари. Ако и това ме разочарова, много ще съм нещастна. Имам много големи надежди за тази праскова, защото вътре и самия бомбон изглежда много як. Пам! Да го отворя. Мирише като това. Мирише по същия начин. Не, май мирише малко по-природно. Бих казала, че мирише по абсолютно същия начин. Не, това мирише малко по... Това малко мирише на някаква пластмаса или гума, нещо такова. Човек, двете миришат абсолютно еднакви. Явно тук имаме различни обоняния. А вижте това колко яко изглежда и е толкова мекичко. Да, нали? И вътре има такова като медузка. Виж, той изглежда като медузка. И аз винаги го отхапвам ето до тук и то се вижда отвътре къде е издълбано, за да се сложи сърцето. Аз ще го пробвам цялото. Не знам дали се вижда кремчето, но... Това ми харесва повече от гроздото, ама не знам дали не ми харесва повече от тези. Мен ми харесва категорично повече от тези, защото всъщност не категорично. Аз се бъркам, че това бяха грозда. Те мислят, че съм едно и също. И се почти едно и също. Тук просто има хубава форма. Имам предвид като много хубаво кремче, много е приятно, а пак това аз би ги сложила на смисъл една си. Заедно? Да. Добре, заедно ги слагаме. Така че ето е за момента класацията ни. Ананас, праскова, грозде. В смисъл и двете праскови. И остава блокчета.
бобчетата. И ще успеем да построим нещо с тях. То първо не знам дали ще стане, за да имаме състезание. О, аз изтеглих лимон. Лимон, твоето любимото. Да, това е ягода. Да видим само. Искам да пробваме. Те са различни като размер. Виж. Те верно, че стават. И така да си правиш различни. Става. Ще ги пробваме ли? Лимонът е много вкусен. Моля, това е много вкусно. Това е ягодката. Не мога да спра да ядам това лимон. Искам още лимон. Ще пробвам синото. Ринке слагаме тези блокчета на първо място, бих казала. Синото е много вкусно, пробвай го. Абонирайте се за канала, ако видеото ви е харесало. Това беше всичко от нас с тази серия от бомбони Амос, които пробваме. Може да ни пишете в коментарите дали искате да направим втора част, в която да пробваме всъщност тези най-известните, които са манго, банан, ананаса белещия се и само белещи бомбони. И също така да ни кажете кой е вашия любим вкус. Значи ние разбрахме бомбчетата. Бомбчетата са любими, защото просто има различни вкусове. В смисъл лимон, те мислят, че нямат друг лимон. Това е единствения лимон. Така че Амос бомбоните бих дала 10 от 10. 1000 от 10, 8000 милиона. Няма да им губа времето на хората, сега може да схалим. Така че абонирайте се за канала и до другия път. И чао!